Сега е време и за редовната ни рубрика Истории в ефира. След малко ще чуем една история, разказана от Стаматина Никова. Истории в ефира. Стаматина вече в студиото. Здравей! Здравей, Тео! Ти тази сутрин, докато анонсираше предаването, подаде един много интересен жокер. Къде се пресичат атомната физика, пръстовата живопис и психологията. Така беше, нали? Запомних го, защото веднага си казах, ами на много места, вероятно, но аз попаднах на конкретна човешка съдба, на конкретен човешки живот, в който се случва това. Не е за вярване, но всичките тези на пръв поглед несъвместими неща са се вплели в живота на Стефка Балджиева от София, героинята на днешната история в ефира. Всичко започва от едно поверие, което и до ден днешен се носи по нашите земи, а може би и по други, според което Господ никога не изпраща на земята нов живот, без да го благослови и надари поне с едно умение. И обикновено дава знак какво точно е то, още в детска възраст. При едни по-рано, при други по-късно, за да може новия човек на земята да го развие, да изкарва хляба си с него с радост и да е полезен на околните. Голям грях е да прекрачеш дарбата си и да тръгнеш по друг път, според това поверие, а на Стефка Балджиева и се случва точно това. Децата имат много силно отворени сетива към Вселената. И ако се върна в моето детство, тази искрица, която всяко дете е носи в себе си и я забелязва, аз още в най-ранните си години осъзнах, че е моята искрица. Искрицата на Творец. Да създаваш красота, да рисуваш, да създаваш причудливи форми. Дори много често си спомням, че като дете съм рисувала неща, на които възрастните се чудеха какво е, но те в същото време са били пластични изображения, които по-късно художник коментира. Но тази искрица, за жалост, аз не можах да я задържа в по-късните си години, за да я реализирам и да събуря един огромен пожар или пламък, т.е. да уча рисуване. Не можах. Защо? Това е мое силно детско желание, което наистина беше много дълбоко и много искрено. Просто беше убито, използваме тази тежка дума, от амбициите на моите родители, единствената им дъщеря, да стане човек със сериозна професия. И въпреки, че в ученическите години, в ранното ми детство, до 7-ми клас, преподавател по рисуване ми беше големия български художник Язим Исинов, пред когото аз се прекланям и до ден днешен, той тогава, например, викаше моите родители и казваше така: това момиче трябва да рисува, това момиче дава особен чар и изражение на формите, аз слагам ваза и ябълка, отивам да я видя какво прави, разбира се, на листа и няма ваза и ябълка, но има така уникална композиция, която тя си е кръстила натюрморт, явно тя има по-различно виждане за живота, пратете я да учи рисуване. И моите родители след този разговор близо един месец не ми говориха. И казаха: имай предвид, че по никакъв начин и никой няма да ти промие главата да постигнеш нещо в този живот. Ти трябва да учиш и да имаш сериозна професия и така потомствено, наследствено ти трябва да станеш инженер. Ти трябва, ето има кой да ти помага, има кой да те насочва, има кой да те напътства. И след този разговор, при който ми стана ясно, че аз никога няма да мога да осъществя събуждането на този пожар от искрицата, която носих в себе си, много ритуално запалих пожар на балкона и изгорих детското си творчество. Тогава Стефка е на 14 години.
а времената много, много по-различни от днешните. Нейните сили за протест стигнали само до там, да запали рисунките си на балкона. После животът е тръгнал не според нейното усещане за бъдещето, а според плановете на родителите и за него. Станах най-послушната дъщеря, каквото ми казаха, защото аз вече нямах желание. Това е нещо, което аз го носех, тръпката да отидам. Това мечтаях, бленувах го да отида да учи рисуване. И просто ми казаха, че трябва да отида да кандидатствам в технически университет, тогавашното МЕИ. Кандидатствах, приехаме, бях амбициозна студентка, завърших, започнах работа, бях амбициозен инженер, изкачих всичките научни степени, изкарах няколко специализации. И до този момент аз не се сещах за рисуването. Просто всичко беше умряло за мене при оня, направен от мен пожар на балкона. И даже майка ми обичаше да ми казва, ето сега чертането ти замества рисуването. Аз се дразнах от тези фрази, разбира се. Беше ми адски тежко, трудно. Но въпросът е, че в професионален план, аз не крия пред никой, аз бях много амбициозна. Попаднах в такава сфера, която буквално ме омагьоса, сферата на атомната физика. Там мисля, че изкачих върхове, които за това време, за моите 20 и няколко години, бяха недостижими за много хора, които бяха доста по-напред от мене в професията. Аз имах всичко. Имах възможността да пътувам по цял свят, защото специалността, която бях избрала, е електронна микроскопия. Това са електронно-микроскопски изследвания на металите в енергетиката, е на много така перспективна област. Специалистите в България се брояха на пръстите на едната ръка, където имаше научни симпозиуми и конференции по цял свят. Разбира се, аз бях на първо място, но колкото и да бях омагьосана от тайнството на атомната физика и от уникалните изображения на електронния микроскоп, защото това са едни невероятни космически картини, една вселена. Разкрива се едно тайнство, което простите сетива не могат да разграничат в реалния живот. И ти навлизаш в света на микрокосмоса, независимо какъв материал наблюдаваш. И точно в този период, в който аз смятах, че държа всичко в ръцете си, управлявам живота си, имам прекрасно семейство, две прекрасни деца, прекрасна професия, идеални условия за реализация, и си казвах даже фразата «Е, аз така ще се пенсионирам», се случи нещо, което преобърна изцяло живота ми. Понякога връзката с онова, което носиш в себе си, е толкова силна, че не можеш да избягаш и да се скриеш от него. И често плащаш висока цена, ако се опиташ да го направиш. Стефка Балджиева разбира това преди да навърши 30 години. В края на една командировка до ТЕЦ Варна. Годината е 1985, а месецът август. Случи се това, което за мене е границата на преди и сега. Предишния ми живот и новия ми живот. Датата беше 15 август, Голяма Богородица. Рано сутринта тръгваме цели екип с буса, за да се сбогуваме с ръководството на ТЕЦ Варна. И в 7:30, почти още не сме се разсънили, ние сме се качили вътре цели екип с сутрешното кафе в пластмасови чашки. И докато се осъзнаеш какво става, на път за централата. Само помня един трясък, неприятен шум и тъмнина, челен удар. Най-странното е, че когато тръгвах за тази командировка, на вратата на дома ми, аз имах чувството, че няма да се върна. Много странно може да ви се види, но аз си свалих бижутата и ги оставих на страна, и тогава домашните ме попитаха, ти какво правиш? Казвам, бе, да има за децата, нали, нещо от мене. И всички ме гледаха много стреснато. Значи аз нямам никакви предчувствия, никакви видения или каквото и да било. Има хора с много силно развита интуиция, но аз казвам, че това беше буквално в последната секунда, излизайки на входа от дома ми. И всъщност аз се събудих в първостепенната варненска болница след няколко часово отсъствие от реалния живот. Това, което ми се случи, беше много лично преживяване, за което не обичам да говоря. Факта беше, че аз се събудих. Можех да движа само очите си.
нищо друго. И имах мисъл. И тази мисъл обаче беше мисъл на друг човек. Един човек, който осъзнава, че отново е на тази земя и че това, че имаш прекрасна професия, че имаш семейство, дом, че имаш деца, че имаш един нормален живот, не е това, което ти си искал да имаш. Тоест, липсва ти още нещо. И много интересно, когато движех само очите си и изучавах всички подробности по тавана, тогава аз си затворих очите и си обещах, че когато проходя, защото лекарите твърдяха обратното, ще изпълня детската си мечта да рисувам. Въпросът е, че аз осъзнах коя съм. Аз осъзнах, че съм човек, който не е изпълнил най-съкровеното, което е носил в себе си. Може би това е божественото послание. И много странно, значи в този период нямаше никаква, да я наречем, езотерична или по-различна литература. Сега има много различни школи. Примерно един метод на визуализацията, да си представяш, че си здрав, че можеш да ходиш и така нататък. Не бях чула и за него. Един човек на 28 години, какво да се интересува от такива неща? Пък и времената бяха съвсем различни. И много интересно, че аз тогава си затварях очите и си представях как сядам на ръба на леглото, как си справям на краката си и тръгвам. И го направих. Станах и тръгнах. И тогава аз, когато казах, еми сега следващата стъпка е да почна да рисувам, всички казаха, ма разбира се, прави каквото искаш. Нали, прави каквото искаш, защото ти си жива, защото ти си се върнала. Но един прекрасен ден отидох в Съюза на художниците и си купих първите боички. Най-интересното беше, че нямаше четки. За някой сега може да звучи много смешно, но нямаше четки за рисуване. Точно попаднах на маслените бои. Бих могла да взема всеки друг тип бои, но така е трябвало да стане. Прибрах се вкъщи, желанието ми обаче беше толкова силно да пипна боичките, които съм си купила, че огледах се и грабнах един капак от кутия за обувки. И понеже нямах четки, започнах директно с пръстите на ръцете да нанасям някакви странни петна. И това буквално ме омагьоса и аз за нула време нацапах, използвам тази дума, капак от кутия за обувки. Бях безумно удовлетворена, безумно щастлива. Усещането ме беше невероятно. Изпитах невероятна радост. Не мога да я сравна с нищо. И гордо дигнах капака за обувки, така на секцията го подпрях. Вечерта вършех цялата къща, сготвих, бяхме много щастливи, веселихме се всички, така и така и така, но не казах, че съм рисувала с бои. Започват изложбите, които тя преживява като чудеса неземни в живота си. Първа, втора, трета, десета. Днес вече не ги брои, не ги помни в подробности, за разлика от първите четири. Когато направих първата изложба, аз исках да остана някакъв контакт, т.е. приятелите ме потикнаха и ме стимулираха да ги изложа картините, но аз разбрах, че там има и нещо друго. Значи първия част от експонирането на най-първите ми творби за мен беше една велика школа. Аз тогава разбрах, че моето призвание, моето предназначение в този живот е да общувам с хората чрез картини. Тогава го разбрах. Това беше преломния момент в живота ми, в който аз самостоятелно избрах какво да бъда. И най-интересното е тогава, още първия ден на откриването на изложбата, някакъв екип от първа програма, тогава имаше само първа и втора програма на телевизията, отишъл на обяд и излизайки виждат някакви странни картини, веднага искат разрешение, нали, да направят предаване. В рамките, да речеме, на тия две седмици, които се състоя първата ми изложба, аз се радвах на такава посещаемост, че аз не знаех къде се намира между земята и небето, но разбрах, че това е моето място,
Това е моя начин да се изказвам и от този момент нататък вече следващата ми изложба беше много скоро, по-малко от година след първата ми изява. Всички картини бяха на платно, всички картини бяха с по-хубави рамки, вече имах почитателска аудитория, вече бях интересна и тогава вече имаше първите официални коментари, че това са творби с художествена стойност, което за мен беше много интересно, защото аз на първата изложба буквално исках да покажа тия цветни импресии, това, което се получаваш и рисуваш го, но пък и като го изправиш излиза картина. Но буквално в творческата гилдия ме приеха след четвъртата изложба, когато вече изложбите се откриваха от изкуствоведи и коментарите бяха такива като за истински картини. И сега ще кажа един много интересен, много куриозен случай, когато върви от официално откриване, може би е било на пета или на шеста изложба, върви официалното откриване на изложбата, изкуствоведката така в вихъра си обяснява за качествата на картините, как са създадени и казва следната фраза. И забележете, дами и господа, картините имат преден, среден и заден план, което липсва при много от професионалните художници. И се обръщи, показва едно голямо платно, това беше слънчогледова нива, отзад с планини и цитира, при което аз се изумявам. Защото за първи път чувам, не ме е срам да го призная, че картината имала преден, среден и заден план. Говориме пак до каква степен аз не съм се опитвала да бъда обучена, да чета някаква литература. Тоест аз съм отворила душата си, по някакви неведоми пътища съм създала професионална творба. Защо ги разправям тия случаи? Защото трябваше да минат много години, докато мога да дам един разумен и смислен отговор. Кой е двигателя на творческия процес и как така аз, човека без образование, който е учил техническата школа, който е учил атомна физика и се е занимавал съвсем с други неща, започва да създава професионални картини, без да бъде напъсван от когото и да било. Такава е човешката природа. Иска всичко да си обясни и да разбере, особено пък ако става дума за теб самия. Затова, щом Стефка изкачила едното стъпало на рисуването, скоро погледнала и към тайните на другото. Стигнала до психологията, и традиционната, и модерната, която се опитва да обясни необяснимите досега неща. Науката, която започва да й дава отговори, от които се нуждае и която й подсказва, че подсъзнанието може да има пръст не само в нейните успехи. За да се увери в това, тя организира първата в страната ни школа по пръстова, т.е. живопис, т.е. да рисуваш с пръсти, и скоро забелязва, че този начин на рисуване има и терапевтичен ефект. Школата, която създадох, обучава хората в около 40-50 трикови техники на рисуване. Между другото, близо една трета от техниките ги няма в академичното рисуване. Но какво е същинското в тази школа, че това е един модел за позитивно поведение и позитивна трансформация на човешката същност чрез рисуване. Тоест, ние се променяме чрез рисуване. Аз карам човека да говори не с думи, а го карам да говори рисувайки. Значи, това е най-точната форма на контакт, това е най-откровено, може да се постигне въобще в живота. Тоест, човек намира част от своята идентичност. Тук хората просто се чувстват като малки деца. Аз затова казвам, за мен дали един човек е на 5 години, на 6, на 7, на 10, на 50, няма значение. Цялата същност на методика е да върнат детското в човека, защото той е най-чистото. И промените наистина са уникални. Промените са уникални, защото усещането, докосването на пръстите и боите казва тя, че е нещо вълшебно и прави чудеса. И за тези близо 20 години през школата и са минали много ученици. И обикновени хора, и банкери, и инженери, и икономисти, та дори и някои художници. Те вече редят самостоятелни изложби, и то не само у нас, а и в чужбина. А тя продължава да рисува странните си картини и, когато реши, че е нужно, разказва и за уроците, които е научила от училището на живота си до тук. Помолих я в края на нашия разговор да направи това и за вас, уважаеми слушатели на нашия ден. Малко опит в повече никога не е излишен. Това, което научих, че човек не трябва да се изказва до край. Да не разкриваш душата си до край.
защото тя може да бъде наранена. Да оставим една малка загадка в нас, т.е. да оставим една граница на тайнственост, да поставим нещо, с което може би можем да бъдем още интересни и пред любими, и пред децата ни. Научих, че ако искаш да постигнеш нещо, ако имаш цели, трябва да се бориш до край и то сам, да не разчиташ на подкрепа. Да, дори моралната подкрепа от близък човек е нещо, но тя няма да премести скалата. Трябва сам да я преместиш. Научих, че е велико да обичаш и на толкова години, на колкото съм сега, и да бъдеш обичана, и да те обичат хората. И това е, може би, най-големият двигател в творчеството на един човек, защото на хората им липсва обич, липсва им любов във всичките измерения, от най-интимните трепети до най-широкомащабните форми, хората страдат за любов. Това е много съкровен човешки стремеж и всичко лежи на тази основа. Научих, че живота е такъв, какъвто си го направим ние. А преди години, преди много години вярвах, че живота ще ми постеле само рози на пътя. Разбрах, че първо трябва да минеш през будилите и после, когато видиш и най-малкото диво растящо цветенце, трябва да му се зарадваш. Разбрах, че това, което ти е сутрин в главата, когато станеш, трябва да бъде много позитивно, за да мине денят ти добре. Значи, откакто тези неща съм ги проумяла, откакто обучавам хората тук всеки ден в това непозитивно мислене, позитивно поведение, разбрах, че в Вселената един от основния принцип е, че подобно привлича подобно, усмивката привлича усмивки, щедростта привлича щедрост, любовта привлича любов. Така че мисля, че това, което аз за себе си съм разбрала, ми помага в моето собствено начинание, с което аз съм се заела. Това беше историята на инженер-художник Стефка Бълджиева, разказана от Стаматина Никола. Истории в ефира. Вървяхме в тази пустиня, аз без тебе и без мене ти. Колко безнадежни глухи години, а животът си върви. Колко много рани, отхвърлени думи.
слънце ни огрява. Само сте, само сте, който е